всички приятели. Аз обичам хората, моята работа, моите приятели, моите роднини. Хората обичам, което е много важно. Значи гледам теб, за да е ясно, за да Да. да не гледам там тук. Обичам животните, обичам си моите животни и природата, въздуха, слънцето. Любов, какво значи любов? Всичко наоколо е любов, което ти доставя удоволствие. Какво трябва друго да се каже? Ти така ли? Той ще редактира след това. Какво трябва още да се каже? Подсещай, давай идея какво да говоря, защото... Според мен любов е нещо като чувстваш. Любов... Говори за чувствие. Да, любов е чувство. Чувство, което те гаделичка в стомаха, като видиш човека, който харесваш, който обичаш, който ти достава удоволствие. Даже. С него можеш да ходиш в планината, на разходка, да работиш. Всичко можеш да вършиш с него, ако имате разбирателство. Ако няма разбирателство, няма любов. Има използване, което не е прекрасно, което не е хубаво. Друго какво да бъде. И според тебе, има ли един принцип, любовен принцип, нещо най-високо за дефиниция? Дефиниция за любов ли? Трябва да има през целия съзнателен живот на човека. Било към съпруг, към деца, към родина, към приятели. Целият живот на човека е любов. Любовта може да бъде чувство от до, но оттам нататък, изобщо пак повтарям, целият съзнателен живот на човека е любов. Не можеш да направиш категория, сега съм влюбената в теб, обичам те. След това, омразата също е чувство. Шести неща. Също е чувство, макар и с знак отрицателен. И това, след като ти мразиш някой, ти имаш отношение към него. Пак е вид любов това, защото ти имаш отношение към човека. Така че, пак повтарям, целият съзнателен живот на човека е равно на любов. Друго, какво да казвам? Енрике, казвам младежа. Any other question? Той не ме разбира. No? I think it's good. Давай да видим.